Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси от нашата електронна поща. Христо Пацев се интересува от мнение относно представянето на Себастиан Фетел. От английските журналисти чува доста негативни коментари по негов адрес. Имал слабост в стила на каране, което се проявява през 2014 година. Ще остане ли във Формула 1? Какво ще е бъдещето на Себастиан? Наистина много се коментира отново начина на каране на Себастиан Фетел. Спецификата, която той има в стила си на управление, аз не бих я нарекал слабост, просто действително при него има едно по-различно усещане в контрола на автомобила спрямо някои по-стандартни схеми, които се описват от експертите по отношение на контрола на автомобилите. Примерно, всеизвестен факт е, че голямата част от пилотите във Формула 1 карат с известно свръхзавиване, с малко оверстир, пускат задната част на колата, насочват я към връхната точка на завоя и оттам подават газ, за да излезат от него. Така карат, примерно, Луис Хамилтън, Кими Райконен в по-различен начин на подвеждане на автомобила се така описва карането на Себастиан Фетел. Той е един от много малкото пилоти, не само в днешната Формула 1, но така и в цялата история на спорта, който контролира колата с плъзгане реално и на четирите гуми. Има пилоти, които, примерно, за разлика от Хамилтън или Кими, са с по-добър контрол тогава, когато леко недозавива автомобила. Така беше Дженсън Бътън, например. Той караше колата с един по-особен стил на каране. Фернандо Алонсо също можеше да управлява по един и по другия начин, зависи от условията на пистата в конкретния момент. Но при Себастиан много важен елемент в неговото усещане към колата проистича от увереността му в контрола над задната част. Той мрази да плъзга задната част на колата, предпочита тя да е под неговия пълен контрол. И тогава, когато той има подобен тип автомобили, такива каквито бяха в най-малка степен колите на Red Bull, той е изключително бърз. В периода, в който обдухването на дифузьорите беше позволено, той леко чукваше дори педала на гъста, за да затвори с изгорелите газове дифузьора и да контролира плътно задната част на колата, което се получаваше по един превъзходен начин. Когато тази технология още не работеше, примерно 2009 година или в началото на 2012 година, 2012 година Марко Ебър беше реално в първата половина на сезона с по-добри резултати от Фетел, но когато всичко тръгна както трябва, Фетел стана изключително бърз. Сега при настоящата конфигурация на автомобила на Ферари SF90, с желанието, което имаха конструкторите да направят колата аеродинамично по-ефективна, с свалянето на крилата, с повдигането на задната част, този контрол, който той имаше дори в предходните две години, малко изчезна. Сега тя е по-удобна за каране на Шарл Люклер. Шарл Люклер има стил на каране по-сходен с този на Хамилтън. Това е, пак казвам, те са доста условни тези разделения на стила на каране на пилотите, защото аз си помням, Луис ми каза преди две години, че във всеки един завой, във всяка една обиколка, условията на пистата са различни. Гумите са с различни качества в конкретни моменти и трябва да чувстваш грипа, трябва да чувстваш сцеплението и да се опиташ да минеш по възможно най-добрия начин, да коригираш стила си тогава, когато колата съвсем не ти пасва на желанието, което имаш. Но все пак Ферари да правиха автомобила си за тази година така, че той да бъде много по-бърз на правите, да бъде по-бърз в бързите завои. Да, правите, скоростта зависи от подобрената работа на задвижващата система, но все пак снижаването на началното съпротивление, слизането на тези крила, всичко това съвсем не е случайно. Колата беше конструирана, пак се връщам към това, с презумпция за използване малко по-различни гуми от тези, които има тази година. Окачването също би могло да бъде подобрено. Тъй или иначе, Себастиан не се чувства достатъчно комфортно в автомобила, именно за тази специфика в карането. А сега се обаче я наричам специфика, а не толкова слабо, защото просто при конкретни настройки, дори в хода на тази годишния сезон, ние виждаме, че той е по-бърз от Люклер. Имаше, примерно, уикенда в Канада, състезанието в Канада, преди грешката, която направи, в крайна сметка, беше под неговия контрол със същия този автомобил. В конкретните условия на конкретната писта
избора на стройки, начина на работа на, на автомобила би могъл да бъде контролиран от пилота. Проблем за него също така е и по-ограничената възможност Ферари тази година да се балансира от гледна точка на аеродинамика. Примерно при Мерцедес има ни около 10 сантиметра, които би могъл да се мести аеродинамичният център на тежеста, т.е. притискането, което въздуха упражнява върху автомобила, като и някакво средно изчисление на точката, в която най-много така е съсредоточена цялата аеродинамична сила. При Ферари това е с много по-малък диапазон на преместване и затова за него има тези трудности, плюс работата с гумите и всичко останало. Но, честно казано, аз не мисля, че проблема е в това. Проблема е в карането му, в стила му, в управлението. Проблемите, които той има, са от по-друго естество. Те са по-скоро психологически, те са по-скоро свързани с контрола в напрегнатите ситуации тогава, когато до него са големите му съперници. И тези елементи не са така пряко свързани с стила му на каране или с нещо подобно. Примерно грешката миналата година на Хокенхайм, от която всъщност започна един ужасен период за Себастиан Фетел, според мен по никакъв начин не може да бъде пряко свързана с управлението му, с вкарването на автомобил в завой, нещо такова. Просто свръхнапрежение, както и в Канада. Тази година. Така че при Фетел има различни компоненти пак, за да се оцени представянето му и вече във връзка с втората половина на въпроса какво ще бъде неговото бъдеще. Честно казано, аз изобщо не мога да се съглася нито с острите критики към него, защото същите тези английски журналисти, примерно, обясняваха през зимата колко силен съперник е Фетел, защото не може Хамилтън да побеждава някой, който не е достатъчно силен, колко добро ще бъде представянето на Ферари, какъв феноменален пилот е той с 4 световни титли и така нататък. Сега отново започва много остра критика, която допълнително го товари. Но дали ще напусне спорта, според мен със сигурност не в края на настоящия сезон. Дали Ферари ще могат по някакъв начин да прекратят контракта си с него, едва ли, защото, както написа съвсем наскоро Алберто Антонини, мой приятел в миналото и човек, който до миналата година оглавяваше прес-службата на Ферари. Та според Алберто, контракта на Себастиан е такъв, че те би трябвало да му платят 90 милиона, за да бъде освободен той преждевременно, което е гигантска сума и което дори екипа на Ферари нито желая, нито има смисъл да направи подобен разход. Тъй, че мисля си, че напускането му няма да се случи сега, по-скоро евентуално 2021 година и то пак при различно стечение на обстоятелствата. Съм особено любопитен да видя какви ще са промените в Ферари във втората половина на шампионата, как той ще се представи и спрямо това, което виждаме от страна на Шарл Люклер. Защото при един малко по-добър комфорт в колата с настройки или с някои елементи, които сега не проработиха, примерно пода на Ферари, който интегрираха във Франция, така и не даде очаквания резултат, като затваряне на въздушния поток в задната част. Ще бъде любопитно какво ще е представянето на Себастиан. Благодаря за въпроса на Христо Пацев. Ще бъдем отново заедно скоро.